Ако трябва да обобщим, понеже сме към края на нашия разговор, кажете един инвеститор или един кандидат-инвеститор, който няма много опит. Какво трябва да направи? Да изчете всичко, което се предлага в интернет, да си купи някаква специална книга или по-скоро да отиде някъде, където може да бъде посъветван? Ами, аз обичам да казвам, че всъщност нашите клиенти в никакъв случай не ги гледам, че са по-глупави или по-неумещи да боравят с финансовите пазари. Моето мнение е, че те просто трябва да инвестират достатъчно на брой часове, за да се справят. Просто ние това вече сме го направили. И ако някой има достатъчно свободно време, за да следи пазарите, да може да се ориентира постоянно, да чете, да анализира тези компании. Да, след, мисля, че 10 000 часа бяха. След 10 000 часа най-вероятно може да дойде при нас на работа, освен всичко друго. Въпросът е доколко човек има това свободно житейско време и дали не иска точно да отиде на някаква екскурзия, да се забавлява, да остави тази работа на нас, които ние така или иначе сме ги инвестирали вече тези 1000 часове. Както казах, аз съм от 95-та година на пазарите, така че скоро до година всъщност ще станат 30 години. Така че най-вероятно по-разумното, според мен, би било да се обърне към нас или към други наши колеги, които се занимават с тази работа от много-много години и да видят какви са им целите, какво искат и как могат да ги постигнат, реалистично ли е да се постигнат, защото нали, едно е да искаш, друго е да може да стане. И един последен въпрос. Как се ориентирате сутрин, когато станете и искате да разберете на къде са тръгнали пазарите, защото те са динамични и всеки ден са различни? Какво четете? Какво гледате? Кое най-напред преценявате? Ами, в общи линии, така, последните 30 години бих казал, че за мен основните източници за информация са Bloomberg и CNBC. Нали, сутрин обикновено с това започва деня ми. Отделно така доста от колеги, партньори от цял свят изпращат информация синтезирана също по имейл сутрин. И така успяваме и по този начин да отсеем по-важните новини, да се ориентираме къде е свършил пазара предната вечер или даже пазара никога не спи. Примерно сутринта къде са пазарите в Азия и къде би отворила Европа малко след нас. Ами добре, благодаря ви. Много ценни съвети получихме. Надявам се въпросите на нашите зрители вече да са много по-малко свързани с инвестирането.